благословение. Защото в литургичен план архиерея е самия Христос. И тогава вече логиката е пълна. В този случай тия детайли са имали някакво основание иконоборците в средните векове. И днес някои противници на православието имат същите забележки. Защото много често поклонението ни, което трябва да бъде с дух и истина, се превръща в идолослужение. Ние казваме, че иконата има сила. Иконата няма сила. Иконата обикновено изобразява дадена истина. Било Христос като Вседържител, било Светата Троица, Рублевата, било Света Богородица. Но това са истини, това са догмати на църквата. А там, където истината е, там не може да няма сила. Там е и сила. Виждате ли какъв е словоред? Точно обратен на това, което ние разбираме. И пак и друго да ви кажа. Спомням се, че тук идва една чудотворна икона от Русия преди няколко години и ние стояхме тук и помазвахме и прочее. И една лелка няколко пъти идва с едни бумаги. Това били нотариалните актове и документите по един съд, един техен спор с някакви братовчеди за някакъв имот. И тя ходеше и мажеше тези документи върху иконата, за да й помогнала Света Богородица да спечели делото. Между другото имаше нормални пожелания. Една майка беше пуснала в кутията за дарение едно листче, където пише: Майко Божия, помогни на моето дете да оздравее. Ето тук има логика. Основното нещо в църквата, братя и сестри, е Словото. Логоса. Ние като чуем Слово, най-често разбираме четенето, пеенето, говоренето и прочее. То означава много повече неща. То означава смисъл, същност. Христос е смисъла на църква. Не само това, което говорим, което чуваме, което пеем. Това са външни неща. А по-истинското, дълбочината е самия Христос. Чрез думите, които чуваме и казваме, ние пътуваме. Но пътуваме, целта е самия Христос. Нашето пътуване е само средство. То не е цел. Но какво забелязваме практически? Че много често Словото в нашата църква като че ли ни струва. Не го забелязваме. Пропускаме. Идваме в храма, богослужението върви. Ние обаче ходим икона на икона, казваме се някакви наши молитви. Някой понякога ходим тук отпред, слава Богу, този процес значително намаля. Затова и са сложени тия икони отзад. Затова аз непрекъснато местях столовите напред и те се отиват назад. Те ще излязат на площада. Столовите трябва да бъдат и тук. Защото Христос е там. Той е там. Ние на там сме се опътили. А защо се дърпаме назад? Защо превръщаме
смисъла в безсмислие. Някакво хаотично ходене напред-назад, по някакви наши прищевки, нрави, обичаи, много благочестиви, възприети от възрастни хора, от знаещи, от свещеници и прочее. Все прах, който станал свещен с времето, но прах, който покрива истината, стойността, логоса, смисъл. Оттам и защо закъсняваме за богослужение? Пак от незнание. Защото не знаем, че ние идваме тук не като слушатели и като зрители, а като участници. Свещеника, за да получите това, което виждате в рамките на този един час, идва един час по-рано. Ако утрената е 8, той трябва да дойде в 7. 7 зависи колко е пъргът. Да направи проскомедията. А вие трябва да дойдете преди той, да му дадете хляба и виното. Защото в приношението, в богослужението, в възношението, анафората, в употреблението, причастяването, всички сме равноправни и всички свещенодейства. Един в такива дрехи, друг в други. Това са различните призвания и служения, за които апостол Павел е говорил на много места надълго и широко. Но всички ние сме призвани да извършим едно и също нещо. И зато и трябва да идваме в едно и също време. Нали, идваме и се причастяваме. Ами що ние идваме на утрените? Нали, на утрената, слава Богу, че новия митрополит обърна работите и имаме утрена. В неделя сутринта, както си е редно. Там се чете шестопсалми, там се пеят евлогитари, там се чете утреното Евангелие, което е възкресно Евангелие, което ни дава смисъла на този ден. Иначе литургията е еднаква през цялата седмица. Но там имаме подготовката, там се случват различни неща, които ни предсказват какво ни предстои. Четем, като видяхме Христовото възкресение, че то е радост за целия свят. Тая радост трябва да я приемем, за да после участваме в другата радост, в Евхаристийната радост. И едното е подготовка на другото. Аз знам няколко благочестиви причини. Или по-точно една. Много хора не идват на утрената, защото се причастяват и вкъщи си четат утрените и причастни молитви. Те са частни молитви. Но вижте, тези частни молитви са резултат от неучастието на хората в общите молитви. Защото в рамките на целогодишния богослужебен кръг църквата е сложила всичко. Там има всякакви молитви. И преди лягане, и преди ставане. И преди причастие, и след причастие пък ще чуете, ако слушате внимателно, защото на предната литургия владиката се наложи да излезе на дверите и да ви напомни, че богослужението не е свършило. А дори да е свършило, това не е място да си разменяме рецепти и да си казваме кой от какво заболява. Тук централното нещо, което се случва, е Словото. Но това все още са детайли, дребни неща. Има други неща, към които ние трябва да се стремим. Че нашето участие в литургията, в богослужението ни касае само нас. Това е индивидуалното виждане. Ето, и как правим? Подготвяме се в къщи, постим,
радваме се, идваме на църква, питаме клисарката, кога дават причастие, къде 10 часа. Идваме, причастяваме се, даже и не дочакваме края на службата и излизаме. Това е процедурата на Тодоров ден. Всъщност, живота на християнина е една литургия. Той днес е на литургия и чаква с нетърпение следващото. Между тези две събития той непрекъснато помни тази, която е минала, и оная, която има да дойде. Той е в едно непрекъснато помнене, както в литургията няма хронология. Ние споменаваме раждането, възкресението, но споменаваме и второто пришествие. Както църквата ни постоянно ни напомня, ни спомня второто пришествие, което не е станало, което ти първа предстои. Но тя ни напомня дори и събития, които предстоят. Това е помнение, е основна част от живота на един християнин. И той непрекъснато изважда в себе си с четене на молитви, с четене на Евангелието, с четене на Стария Завет, с четене на други книги, с участие в богослужението. Ами що няма хора? Канона се пя цяла седмица на Света Богородица. Що няма хора? Къде са пенсионерите поне? Младите хора ходят на работа, разбирам ги. А пенсионерите, държавата им дава пари, за да ходят на църква и да си гледат децата. Къде са пенсионерите? Какво правят? Защо не идват тук да слушат канона, да участват, да пеят в канона? Къде са причастяващите се? Къде са на вечерните, защо няма хора? Тия богослужения безсмислени ли са? Те са обезсмислени. Има още една причина, по която не участваме в богослужението, която до голяма степен ни оневинява, но не съвсем. Неразбирането. Честно казано, когато човек не разбира и да участва, пак му дотегне. Има и нещо друго, че това неразбиране на текста подхранва индивидуализма у нас. Защото всеки си застава в своята хралупка, до своята колонка и се мисли за свои неща. А всъщност църквата е едно сърце и една мисъл, както се казва в литургията. А ние не можем да стигнем до това сърце. Как ще стигнем до това сърце, като нямаме една мисъл? Нали, борбата е между мисълта да слезе в сърцето. А ние като нямаме една мисъл, как ще стигнем в едно сърце? И до тук да, но не съвсем, защото има неща, които се случват и на български. Ако слушате молитвите, ама ще ги слушате, ако ви ги четат, литургийните, ще разберете, че литургията касае всеки един от нас. Във всеки един момент, във всеки един аспект. Нещо повече, литургията ние принасяме целия свят. Материята, която донасяме, хляба и виното, това са атоми и молекули, това са вещества, които съдържа светът. Той хляб е дошъл от земята. Това, което има в хляба, го има в цялата вселена, в всемира. Това са вещества от света, които чрез хляба и виното ние донасяме в църквата. Предлагаме ги, поставяме ги на трапезата. Христос ги претворява с нашето участие, чрез Светия Дух, по силата на нашето събрание. Той ги претворява и ни ги връща претворени. И ние тези неща, които ги приемем претворени, ги изнасяме. И какво се случва? Претворяваме по този начин целия свят. Тези вещества, които сме донесли, претворени от Светия Дух, от и Христос, и Светата Троица, ние ги занасяме в оня свят, който в зло лежи. И този свят се радва, цъфти, той плододава, той ражда деца. Тези деца растат, те се радват, живеят. И така света се пълни.
И той се пълни с благодат. Това е благодатта, която ние можем да ползваме. В литургията имам на много места амин. Тези реплики, уважаеми боголюбци, са ваши реплики. Ако свещеника се облече като мене, се накичи сутринта и отиде да почне литургията и каже: благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Амин не трябва да казва. Вижте аз как го казах преди. Защото така папагалски ни е подхода към всичките неща в църква. Амин трябва да каже някой друг. Той, ако се обърне и види, че няма кой да каже амин, той трябва да се съвлече тия бляскави дрехи, да ги остави някъде и да ни служи литургия. Защото самата дума означава друго. Сам човек не може да служи литургия. И това възпитава църквата. Образно казано. Ако един има да му каже амин, това е добре. В някаква степен. Пълнотата е, когато са двама или трима, или цялата църква събрана. И тогава, когато видят хората събор, събрание и дойде някой отвънка и видят, че тия хора правят едно и също нещо, тогава в Деяния апостолски има един текст, който казва: и Бог прибавяше и други, които се спасяват. Тогава има шанс той, който дойде, също да участва, да влезе в това спасение. Ще рече, че тази реплика амин, това е вашето постановление, това е вашето узаконяване на това, което се случва вътре в олтаря. Но понеже ние сме много важни и плащаме на други хора да ни пеят, ама те, ако забелязвате, влизат от различна врата. Те дори не влизат там, където влизате ви. Поне някакво отношение да имаха тук. Някои от тях, по лични съображения, по желание, слизат долу, даже се причастяват. Днес една от кориските се причасти. Участват. Но това е изключение. Какво означава това? Ами означава нещо ненормално. Че някой друг от ваше име отговаря, дава констатации. Някой е взел вашите пълномощия, вашите правомощия. Правомощията ви на царствено свещенство, на народ свят, люди избрани, придобити. Придобити не с правила и с норми, не от някакъв Бог, който стои на небето и казва правете и не правете, а на Сина Божий, Богочовека, който слезе, страда, живя като нас, плюха го, хулиха го, разпънаха го, убиха го и той възкръсна. Това не е някакъв моралист, водач на листа, предизборна, или някакъв идеолог, а това е оня, който стана като нас, за да покаже, че ние можем да станем като него. И ни даде начина, по който да стане това чудо, това преобразяване, това претворяване. И днешното Евангелие, в което се разказва за 5 хляба и 2 риби, как Христос нахранил 5000. Чудо. Ами това чудо се случва непрекъснато в литургията. И виждате с колко малко хляб се хранят колко много хора. Но не става въпрос в количеството. Вижте, там има два важни момента. Той дигнал глава, помолил, благословил и апостолите раздали. В нашето богослужение има една молитва, която едно към едно свидетелствува за този акт. Погледни, Господи Иисусе Христе, Боже наш, от светото си жилище, от престола на царството си, и дойди, за да ни осветиш.
ти, който горе седиш с Отца, и тук с нас невидимо пребиваваш. И ни удостой с Твоята властна ръка да ни преподадеш пречисто Твое тяло и честна кръв, и чрез нас на всички люди. Тази молитва има две нива, условно казано. Едното е, че Христос дава на свещенството, на презвитера, който предстои пред престола, но той не да задържи това нещо и да изяде сам, а да раздаде. Вижте, Христос, като е помолил и като е благословил апостолите, не са изяли това, което той е благословил, а са раздали. И втория момент, който е важен в това евангелско четиво, останали 12 коша къши. Това е за онова, за което ви говорих. Че когато приемете тази благодат, когато я изнесете, отидете в света и я занесете тази благодат, винаги остават 12 коша къши. Винаги тази благодат се умножава. Защото тя е знак на Божията любов, която сме приели, за да предаваме. Да. И още мога да ви говоря, но стига.